Този камък обаче е вързан за кракът. Той иска да върви напред, да бъде свободен, да изгражда здрави отношения, да бъде в мир, но камъкът го дърпа назад. Той се опитва да дърпа въжето, но въжето беше вързано за какво? За кракът му. Човекът мисли, че проблемът е в другите. Но всъщност, какво казахме? Самия той държи в ръцете си какво? Въжето. Този камък често се нарича гордост. Така че невидимият враг вътре в мен, много често това е гордостта. Сега, гордостта е грях, който може да изглежда приемлив, дори и невинен. Много хора казват, ама аз не съм горделив човек. И знаете, обикновено като някой ви каже тези думи, какво се сещате? Си казвате, защо го казваш, нали? Аз не съм си помислил. Още повече, този грях не мирише, не крещи и не наранява веднага. Но тихо започва да подкопава отношенията. Руши доверието и, за съжаление, много често създава напрежение. Резултатите са разрушени бракове, развалени приятелства, развалено служение и дори разпадане на цели църкви. И по този повод Елена Вайт пише следните думи в Пътя към Христа, глава Смирението. Тя каза следното изречение. Нищо не е по-осъдително за Бога от гордостта и самодоволството. Тя стои на вратата на покаянието, т.е. вратата на истинския растеж. И някак си ние като че ли в църквите сме забравили за гордостта. Говорим общо за греха, говорим за взаимоотношенията, но пренебрегваме, че всъщност проблема на гордостта е, че тя много често е врагът вътре в нас. А ние казваме, че гордостта обикновено се проявява в сърцата на кого? На другите, нали? Братът има гордост, сестрата е горделива, но някак си ние винаги сме най-добре. Така че тази вечер ще говорим за 4 важни момента от този враг вътре в нас. Първо, как гордостта причинява напрежение в отношенията ни. Без да осъзнаем, може напрежението да е точно заради гордостта. Второ, как да разпознаем нейните прояви. Как можем да разпознаем, че ние проявяваме гордост. Трето, как Христос ни показва съвършения модел на смирението. Защото това, което е, така да кажем, съпротивно на гордостта, това е смирението. И четвърто, как практически да развием Христовия характер в ежедневието. Защото този, който има Христовия характер, гордостта няма как да проявява в него. И тук, разбира се, бих искал да отворим нашите Библии и заедно да прочетем Филипяни, 2 глава, от 3 до 5 стихове. Посланието до Филипяните, 2 глава, от 3 до 5 стихове, където апостол Павел каза следните думи. Нищо не правете от, спомните ли с тези изречения, от партизанство или празна слава, но с смиреномъдрие считайте другите за по-горни от себе си. Слагам тук 3 точия и продължавам малко по-надолу. Имайте в себе си същия дух, какъвто беше в Христос Исус. И разбира се, няма как тук да си дадем въпроса, нали, какво има предвид апостол Павел. Какво казахме? Първото нещо, което разбираме за гордостта, че това е скрития корен на напрежението. Там, където има напрежение, обикновено има гордост. Сега, може би знаем, но може би се правим, че не знаем, гордостта, за съжаление, създава какво? Добри взаимоотношения. Конфликт. И тук има един стих в Притчи 13 глава, 10 стих, където Соломон казва, че проклетието на човешките отношения е описано точно там и той казва, от гордостта произлиза само раздор. Конфликт или раздор, това е едно и също. Защо обаче Соломон казва тези думи? Когато някой не може да отстъпи, когато някой приема, че винаги трябва да е прав,
когато не иска да чуе другия, когато човек се обижда лесно, резултатът е какъв? Напрежение. И знаете ли, ако трябва да вземем библейски пример за гордостта, за кого се сещате, че беше горделив и искаше да убие другия? Спомняте ли се? Каин. Да, но Каин не е точно това, нали? Но пак, да, той имаше Саул и Давид. Защо Саул мразеше Давид? Защо се прави гордостта? Каква гордост? Саул ревнуваше Давид не защото Давид беше лош. Даже в началото Давид отиде при Саул, за да му помогне лошия дух да излезе от него. Спомняте ли си? Той се измъчваше от лош дух. И Давид с неговата харфа, той успокояваше Саул. Даже когато Голиат заплашваше целият Израел, кой стана доброволец да отиде да се бие с него? Саул ли беше това? Давид. А Давид беше тогава какъв? Някой казва, че Давид е бил някъде около 16-17 години, когато се е бил с Голиат. Представете си Голиат, човек някъде на около 30 до 40 годишна възраст, опитен воин, който изглежда не само голям и грамаден, но с много опит. Много добре знае как да влезне в боя, така че да победи. А Давид отива просто само с Господа. Нищо повече. Нито имаше опит как да се бие срещу опитен воин. Той казва, аз идвам в името на Господа. Така че след победата на Давид над Голиат, изведнъж някак си някой може да каже, ама хората бяха, които настроиха Саул срещу Давид. Защото какво казваха хората? Саул победи, а Давид... Сега представете си народът ти си царът и народа да говори така. Нали? Обаче не народът настрои. Саул прояви гордост, прояви ревност. Така че гордостта му го направи подозрителен. Направи го гневлив, неконтролуем и той загуби уважението на народа и Божието благоволение, за съжаление. Така че тук можем да кажем спокойно, че гордостта затваря ушите ни. Ние спираме да слушаме, спираме да виждаме. И в Притчи 16 глава, 18 стих, отново цар Соломон казва, гордостта предшествува гибелта и високоумието падението. Сега, човек, който не може да приеме съвет, корекция или мнението на друг, неизбежно влиза в конфликт. И не знам дали ви прави впечатление, ама някак си днес съвременният човек не обича някой да го коригира, да му казва какво да прави и как да прави. Съгласна ли? Когато някой дойде и се опита да ни каже, ами това, което правиш, не е добре. Как възприемаме тези корекции, тези съвети или мненията на другите? Защото гордостта, тя не чува. Тя само говори. И тук другия библейски пример, който намираме, който говори много ясно по това отношение, това е фарисеите и Исус. Те стояха до Исус, виждаха чудесата му, слушаха думите му и въпреки това не можеха да приемат истината. Защото гордостта не им позволяваше да признаят, че те грешат. И знаете ли, когато един човек не може да признае грехът си, проблемът е, че гордостта в него не му дава да го направи. И не знам кой е този човек, но опитайте се да го погледнете в огледалото сутрин и да му говорите на този човек. И да видите дали ще се слуша в съвета. Опитвате ли се? Всяка сутрин пред огледалото. Хубаво говорете с този човек. Съветвайте го да се слуша в съвета на Христос. Елена Вайт в живота на Исус казва следните думи. Гордостта беше това, което затвори сърцата на фарисеите за Христос. Или с други думи, гордостта изисква вместо да служи. Сега, какво се случва, когато гордостта води един човек? Какви са очакванията? Погледнете следното нещо. Първото нещо, което изисква един такъв човек, това е внимание. Водено до признание. Третото нещо е специални отношения. И накрая стигаме до това, че той винаги трябва да е с предимство, нали така? Но Христос какво казва? Марко, 9 глава, 35 стих.
Исус казва едно много интересно изречение. Който иска да бъде пръв, нека бъде слуга на всички. И ако погледнем това изречение, какво прави с гордостта? Къде отива гордостта при това изречение? В задния джоб, нали? Исус казва, слагаше задния джоб и не мисли за нея. Сега, другото нещо, което научаваме от Божието Слово е как да разпознаем, че гордостта влиза в отношенията ни. И тук искам да си зададем следните 5 въпроса. Първият въпрос. Дразна ли се, когато някой не се съобразява с мен? Помислете си. И това най-добре може да го направим като пример в дома. Защото в църквата, ако идваме само в събота, може и да не е достатъчно дълго да се раздразним един от друг, нали? Обаче вкъщи, където живеем, или на работа, може би, където работим, ако работим повече от 7-8 часа, вижте дали се дразним, когато някой не се съобразява с нас. Втория въпрос. Слагам ли точка в разговорите вместо въпросително? Понякога ние говорим с някого и не искаме да си зададем въпроса защо сега човекът говори по този начин. Къде е проблемът? Просто слагаме точка и казваме не искам повече нищо. Третия въпрос. Трудно ли ми е да се извиня? Да казвам извинявай. Да потърсям прошка. Защото там, където има гордост, какво става с прошката? Тя изчезва. Четвъртия въпрос. Усещам ли ревност от успеха на другите? Завиждам ли, защото гордостта, резултата на гордостта е завист, нали така? Завиждам ли, когато другите успяват, пък аз, може би в работата си оставам на същата позиция. Никой не иска да ме издигне, никой не иска да ме увеличи заплатата и аз радвам ли се за другите, когато успяват или може би завиждам. И петия въпрос. Усещам ли напрежение около мен, което често се повтаря? Защото ако често в нас има напрежение, което се повтаря и то става резултат от някакво взаимоотношение с другите хора, и трябва да се дадем въпроса защо става така. Защо сме напрегнати около хората? Ако дори един от тези въпроси сме отговорили с да, тогава искам да ви кажа, че гордостта вече е оставила следа в нас. И е момент, когато ние трябва сериозно да се замислим и да отидем при Христос. Следващото нещо, което искам да споделя е, че смирението на Христос е противопроводник на напрежението или на гордостта. Там, където има смирение, гордостта изчезва. И кой е най-добрият пример, за да разберем какво трябва да бъде нашето смирение, освен самия Христос? Така че Христос не защитаваше себе си, дори и когато Той беше прав. Когато Бог го обвиняваха несправедливо, какво казва апостол Петър в 1 Петрова 2 глава 23 стих, той не отвръщаше. Той не позволяваше егото да стои над мисията. Второто нещо, което виждаме в Христос, е, че Той слезе от небето не за да му служат, а Исус казва, аз дойдох за да служа на вас. И тук в Филипяни 2 глава 7 стих продължава да казва, че Христос, и Павел тук е много интересен, казва, смири се, като прие образ на слуга. И знаете ли, никъде в историята, човешката история не четем, че някой цар се е превърнал в слуга. Има ли такъв случай? Човек, цар, който да се е превърнал в слуга, да служи на други? Няма. Но господаря на вселената, който има абсолютното право и изобщо не се налага той да служи на другите, той направи точно това. И знаете ли, той изми краката на учениците си, включително на Юда, който по-късно щеше да го предаде. И това го направи от любов към своите ученици. Елена Вайт в живота на Исус казва следното изречение, че истинското величие е в смирението и готовността да служим на другите. Това е истинското величие. Величието не е в това да покажем колко много сме способни, а в това да смирим себе си, да бъдем готови да служим на другите. Така че можем спокойно да кажем, че Христос
поставяше другите пред себе си или над себе си. И ако погледнем, ще видим в живота на Исус, или по-точно в службата от 3 години и половина, той постави самарянката пред себе си. Постави учениците пред себе си. Постави тълпите, които го притискаха и които денонощно викаха към него. И даже ако погледнем, ще видим, че Исус е служил до какво? До изнемога. Даже имало случай, когато той е бил толкова уморен, но хората се напирали и се искали да им помогне. И последно, Исус постави човечеството, когато умря на кръста. На Голгота, Елена Вайт казва, че Исус понесе цялото човечество или всичките грехове на хората. Малко дразнищо този звук. На всички хора, включително и нашите грехове, с една цел. Да може да бъдем спасени. Така че тук възниква и следващия въпрос. Как да развием скромността и смирението на Христос? Как да победим гордостта и да я преобърнем или по-точно да развием скромността и смирението, които имаше Христос? И първото нещо, което се сещам от Божието Слово е: помни, че ти зависиш от Бога. Хората какво казват днес? Какво е общото мнение за човек? Ти зависиш от кого? Хората казват от тези две ръце, нали? Тези две ръце спечелиха цялото ми богатство. Някои хора казват. Други казват какво? Умът ми. Защото съм много умен, съм на това дередже. Други думи, нали? Успехът ми се дължи на знание. Други какво казват? На дарбите. Има хора, които имат таланти. Казват, защото съм много добър в това, затова успявам. Но помнете, че всички ние зависим от Бога. Всичко идва от Бога. Сега, гордостта казва, аз мога. Смирението казва, без Христос не мога. И тук практичното нещо, което можем да направим, е да започнем денят с молитва. И обикновено хората казват, добре, но как да се помоля? Какво да кажа? Някак си имам чувство, че ние не знаем какво да искаме от Бога в началото на деня. Можем да започнем с следващото изречение. Господи, пази ме от самоувереност. Помогни ми да бъда като Теб. Може да започнем с тези думи. Помогни ми да бъда като Теб. Второто нещо е, търси да разбираш, вместо да бъдеш разбран. Днес всеки казва, никой не ме разбира. Чувате ли ги тези думи? По няколко пъти аз го казвам. И мен никой не ме разбира вкъщи. И след това си припомням, но може би трябва аз първо да ги разбера тях, за да ме разберат мен, нали? Сега, смирението слушай. Какво означава това? Ето на практика, при следващия спор, спри и кажи, обясни ми и искам да разбера защо казваш тези неща и какво имаш предвид. Хората днес говорят, но ние не ги разбираме. Или по-точно човек казва едно, ама аз си мисля друго и вече следващия скандал е на лице. Защото нито чул правилно, нито разбрал, а пък конфликт е възниквал. Нали така? Третото нещо, което Библията казва, извинявай се бързо. Бъди бърз на какво? На помирение, на извинение. Дори да си виновен само 10%. Смирението, Библията казва, признава тези 10%. И тук един библейски пример е грехът на Давид и идването от страна пророк на Натан. Спомняте ли се грехът на Давид? Няма да го разискваме сега, но Давид изведнъж от 1, 2, 3 станаха няколко грехове и като че ли нещата приключиха така, че никой не разбра какво направи Давид. Така ли изглеждаш? Обаче, в следващия момент виждаме какво? Хората около него започнаха и те да правят същите неща. Да живеят в греха. Но Бог не замълча. И тогава Бог изпрати пророк Натан. Спомняте ли си какво му каза пророк Натан? Натан беше мъдър човек, нали? Той можеше да отиде и да каже, Давиде, ти си голям грешник. И Давид щеше какво да направи? Да го убие. Защото Давид е цар. На царя може да му каже грешка. Но там подходи какво? Мъдър. И направи така, че Давид самия да
произнесе присъдата и когато Давид каза, такъв човек заслужава смърт, какво каза Натан? Ти си този човек. И тук виждаме какво Давид, когато осъзна грехът си, той призна грешката. Каза, съгреших и се покая. И какво направи Бог? Бог го възстанови. Четвърто нещо, което Библията не учи, а това е да практикуваме благодарност. Благодарното сърце не може да бъде горделиво. Кога последно сме благодарили на хората за малките неща? Например, мъжът към жената, жената към мъжът, родителят към детето, въпреки че ние родителите обикновено казваме, че децата трябва към нас да са благодарни, нали? Защото всички грижи падат върху нас, но и ние като родители понякога е хубаво да благодарим на децата си. Пето, да служим тайно. Лесно е да служиш явно, когато всички ти казват колко си велик. Библията казва, служи тайно. Когато правиш добро, без никой да знае, тогава Бог чупи гордостта в корена в твоето сърце и те прави да бъдеш добър слуга на другите. Шесто, признай успехите на другите. Хвали ги искрено, защото това изкоренява гордостта. Много често не искаме да похвалим хората за успехите им. Защото ако похвалим някого за успехът му, това означава, че ние не сме се справили добре. И гордостта казва, спокойно, не му казва. Защото така той ще е над тебе. Но Библията казва, когато някой върши нещо добро, похвали го. Похвали го. В един брак имало много напрежение. И някой ще каже, да, в бракът е нормално, нали? И ако погледнете, ще видите, че има една фаза в брака, който се нарича влюбване. И тя продължава период от година до максимум 3 години. След това, когато мине този период на влюбване, идва ужасната реалност на брака. Ужасна е, защото тогава вече хората се виждат такива каквито са. Преди това влюбването прави хората да бъдат какви? Идеални, нали? И чуваме изречението, той е съвършен за мен. Или тя е най-хубавата, най-добрата и най-милата жена. Обаче след този период на влюбване вече не са същите думи. Съгласни ли сте? Какво се случило при тази двойка? Тази двойка, която била част от една църква, живеела в постоянен конфликт. Те били в брак само 5 години. Представете ли си живот в брак само след 5 години? Мъжът твърдял, че тя не го уважава, а жената, че той изобщо не я чувал. И това е много известно, защото причината, която много често мъжете се оплакват, е, че жените не ги уважават. Пък жените казват, пък той изобщо не ме чува. Аз му говоря, все едно говоря на дърво. Познато ли бе това нещо? Или на камък? И сега, това продължавало и за съжаление такъв конфликт понякога, казвам понякога, защото много често прераства в нещо, което се прехвърли в църквата и в църквата започнали тези хора помежду си да се конфронтират. И след като пастор е видял, че трябва да поговори с тези хора, защото това означава, ако продължат с тази нагласа, обикновено се стига до какво? Думата, която никой не иска да я казва в началото, когато е влюбен, но когато дойде прекалено късно, всички казват, сгреших, къде гледах, къде ми бяха очите. Това е развода. И пастор е отишъл един ден в тяхното семейство и им казал, имам една задача за вас. Само една задача. Моля ви, обещайте ми, че ще направите това нещо. И те сега се чудили и си казвали, какво ли иска пастора. Пастора казал, първо ме обещайте, а след това ще ви кажа каква е задачата. И те казали, добре. И тогава пасторът им казал следното нещо. И извинявай се за своята част в проблема всеки ден. Не търси проблема в другия, а просто извини се за себе си, за това, което ти не правиш. И знаете ли, само след 3 дни атмосферата се променила в това семейство. Защото искрата, която е създавала конфликта, това е било гордостта. Докато смирението е било лечението, което Бог дава. Така че когато човек се извинява за това, което той не прави, той започва да се фокусира върху себе си
и се опитва да прави точно това, което трябва да прави. А не да търси от другия нещата, които не зависят от него. И запомнете, гордостта обикновено е искрата, което създава конфликта, а смирението е онова, което лечи или заздравява. Така че, днес Бог ни кани да сложим този камък, тази гордост в нозете на Исус. Защото никой не може днес да живее с гордостта. Гордостта е невидимия враг, който унищожава самия човек. Може би вече гордостта да е разрушила мостове, приятелства, дори семейни моменти, дори и духовно развитие, което може би Бог иска ти да постигнеш. Но Библията чрез Христос ни казва следните думи. Матей 11 глава, 28 и 29 стихове. Какво казва? Елате при мен. Всички, които се трудите и сте обременени. И научете се от мен, защото съм кротък и смирен по сърце. Бог не те кани да се унижиш. Той те кани да се освободиш от гордостта. Защото в началото ние виждаме, гордостта беше тази, която отлъчи Луцифер от Христос. И гордостта е тази, която днес може да отлъчи теб от Господа. Затова Бог иска да сменим гордостта с смирението. Затова, ако искаме да направим промяна в живота си, ако искаме да се научим от Господа как да бъдем кротки и смирени по сърце, днес е часът, денят и момента, когато трябва да отидем и да оставим този камък в ръцете на Христос, за да може Той да промени нашия живот. И аз вярвам, че всеки един, който отива при Христос с откровено сърце и остави всички трудности и проблеми, защото най-голямото нещо, което човек прави след срещата с Христос, знаете ли кое е? Тръгва си с всичките неща обратно вкъщи. Той идва с товара и обаче пак си го взима, защото е свикнал нещо да му тежи, нещо да носи. Иначе, ако оставиш всичко на Христос, някои хора казват, ами ако нямам проблеми, как ще знам, че съм жив? Може да си представите това нещо. Как ще знам, че съм жив? Трябва да имам проблем, за да знам, че съм жив. Това ни идва от Христос. Това е философията на Стана. Той каза, че ти трябва винаги да имаш някакъв проблем, за да усещаш, че си жив. Докато Христос казва напротив. Живота започва тогава, когато оставаш всичко в ръцете на Господа. Когато се научиш, че трябва Той да поеме контрол напълно в твоя живот. И тогава ти започваш истински да живееш. Той е както когато дълго време си дишал с запушен нос и изведнъж носът ти се отпушва и ти поемаш един дълбок дъх, въздух и изведнъж усещаш как белите дробове и всичко в теб се разтваря и ти си казваш как съм уял до сега да живея така, нали? Колко е хубаво да можеш да поемеш въздух. Това прави Христос за нас.